Добър ден на всички, уважаеми общински съветници, уважаеми господин заместник председател, уважаеми господа заместник кметове, уважаеми госпожи директори на дирекции, уважаема госпожо секретар на община Лозница. Днес ще проведем първо заседание на местните комисии във връзка с заседанието на Общинския съвет, който ще бъде от 14 часа. Присъстват 13 общински съветника, имаме необходимия кворум. Заседанието ще бъде съвместно на комисиите, след това ще проведем заседанието на Общинския съвет. 2 точки и 3 точки от дневния ред. Първата е докладна записка от председател относно отмяна на решение номер 229 по протокол номер 25 от 29.8.25 година на Общински съвет община Лозница. Втора точка, докладна записка от кмета на община Лозница относно утвърждаване на маломерни и слети паралелки в община Лозница за учебната 25-26 година. И трета точка, изказване и становища и предложения на граждани. По първа точка от дневния ред, докладната е отмяна относно отмяна на решение номер 229 по протокол номер 25 от 29.8.25 година на Общински съвет Лозница. Уважаеми общински съветници, докладната е във връзка с докладната от последното заседание на Общинския съвет за възнаграждението на заместник председателя и предлагам да вземе решение. Общински съвет Лозница отменя решение 229 по протокол номер 25 от 29.8.25 година на Общински съвет Лозница. Знаете, за втори път взехме решение, пак го върна областния управител. Искам да дам предварително думата на заместника. Добре, ние се разбрахме с заместника. Гласуваме за отмената на решението. Нека комисиите да гласуват. Втора комисия, Севжан Адем. Благодаря, господин председател. Гласува Комисията по стопанисване на общинска собственост и приватизация на общинска собственост, който е съгласен с докладната записка относно отмяна на решение номер 229 по протокол 25 от 29.08.2025 година в Общински съвет. Моля да гласува. Против, въздържали се няма, с 3 гласа за приема. Благодаря. Втора комисия, Гюлсевен Сабри отсъства. Мехмед Бичков, секретаря на комисията, да проведе гласуването. Който е съгласен, моля да гласува. 3 гласа за, против, въздържали се. 4 след това. И Гюлер 4. Втора комисия. Той да не гласува. Той не може да гласува. Да. 3 има. Да. По бюджет, Айдън, заповядайте. Който е съгласен да гласува поради? 4 трябва да са. Да, 4 за. Муса Старков, 4-та комисия. Благодаря, господин председател. Колеги, да гласуваме 5 гласа за, и няма да се каже. Благодаря. Селиме Исмаилова, комисията по образование. Пета постоянна комисия по образование, култура и туризъм, духовни ценности, физкултура и спорт. Моля, който е съгласен с точка 1 от дневния ред, моля да гласува. Против, въздържали се, няма. Пета комисия мина. 6-та, Нургаят, заповядайте. Благодаря, господин председател. И те ще дигнат ръце, бе. Който е съгласен с 3 след това, 3. 3 гласа. Без Гюнер, 3. И 7 комисия.
И Недялко, председател на противодействие на корупцията. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Който е съгласен с първа точка от дневния ред да гласува, значи 4 гласа. 4 гласа сме за. Благодаря. Това е заседание на постоянните комисии. По втора точка от дневния ред давам думата на господин Милялов. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа съветници, уважаеми господин колега, директори на дирекции, главна община. Докладната е относно утвърждаване на маломерни изследни паралелки в община Лозенца за учебната 25-26 година. В деловодството на общината са депозирани мотивирани искания от директорите на начално училище Васил Левски, средично училище Христо Ботев, основно училище Виделина, село Сейдол, основно училище Христо Ботев, село Горцев и професионалната гимназия по ветеринарна медицина и земеделие Александър Стамбулийски за разрешаване формирането на паралелки под норматива за учебната 25-26 година. Постъпили са и положителни становища от началника на регионалното управление на образованието Разград, подкрепящи предложенията за формиране по изключение на паралелки с ученици под минималния брой. С оглед резонното искане на директорите на общинските учебни заведения и на основния член 21, точка 23 от ЗРСМА, член 68, алинея 1, точка 2, точка 3, член 69, алинея 1 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищно и училищно образование, предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Разрешава допускането на изключение от минималния брой на ученици в паралелки за учението 25-26 година в общинските училища, както следва. Сух Христо Ботев, да не ви зачитам по паралелки, основно училище Христо Ботев, село Горцет, основно училище Виделина, село Сейдол, професионалната гимназия по ветеринарна медицина и земеделие. Мотивите са следните: осигуряването на равен достъп на всички деца и ученици до образователните институции в системата на народната просвета и приоритетна цел на общинска администрация. Като се утвърдят предложените маломерни изследни паралелки в училищата на учениците от населените места, ще се осигури възможността да посещават местните училища, което ще гарантира безопасността и спокойствието на родителите. Класните стаи в училищата отговарят на държавните строителни стандарти и позволяват оформянето на съответния брой работни места и безпроблемното провеждане на образователно-възпитателен процес. Второ, осигурява допълнителни средства за обезпечаване на учебния процес извън определените по единните разходни стандарти, като същите бъдат предвидени при изготвянето на бюджета на община Лозенца, съобразно изискванията на член 68 и член 69 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилище и училищно образование. Докладва. Благодаря, господин заместник. Уважаеми колеги, чухме докладната записка. Да дадем думата на Айше Реджеб за разяснение още. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа съветници, само да направя едно уточнение, че в докладната има една техническа грешка, която аз сега забелязах. Докладната лично аз съм я писала. Извинявам се за грешката. Няма постъпила докладна от директора на начално училище Васил Левски, тъй като те нямат паралелки под определения минимум от наредбата за финансиране на институциите, така че начално училище Васил Левски ще е махне от тук. Отпада. Да го имате предвид. А заради не е зачет. Да. Ако не беше зачел господин Милянов, може би нямаше да го видя. Извинявам се за което. Всички други училища е необходимо да бъдат утвърдени паралелките. И решението си е ваше. Това са в момента данните от нашите училища. Надявам се, че е положително. И всички училища имат становище от регионалния инспекторат.
Уважаеми съветници, чухте докладната записка. Ако имате питания, въпроси, имате правото да питате. Нямам въпрос. Тогава да гласуваме. Кадри по отделно комисиите гласуваме с поправката, която ще отпадне училището в Лунсо, Значи без началното училище. без началното училище. Гласуваме решение. Севджан Адем, първа комисия. Благодаря, господин председател. Първа комисия стопанисва на общинската нужда и приватизация на общинска собственост. Моля нека да гласувам, който съглася. Против, въздържали се. Кадир? С 4 гласа за. 4 Прием. гласа. Да. Благодаря. Мехмед Бичков. Втора комисия. Който е за, моля да гласува. 4 гласа. И въздържали се няма. Кадир Исмаил, бюджетна комисия. Бюджетна комисия, които са за. Пълен състав. За. Благодаря. Четвърта комисия. Муса Сарто. Комисията по здравеопазване и социална политика да гласуваме 5 гласа за. Благодаря. Селиме Исмаилова. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, моля, които са в пета постоянна комисия да гласуват втора точка. 5 гласа за, против, въздържали се няма. Благодаря. Нурхаят Осман. Благодаря, господин председател. Шеста комисия, водно горско селско стопанство, който е съгласен и гласуван. 3 за, против, въздържали се няма. 4 трябва. Да. Вилера гласува. Добре. Недялко заповяда и последна комисия. Благодаря, господин председател. Моля да гласуваме последна седма комисия, който е за. Гласува. 4 гласа за, без против, въздържали се. Приемането. Благодаря. Поради изчерпване на дневния ред закривам заседанието на съвместното заседание на постоянните комисии.